Добър ден, уважаеми зрители! Намираме се на язовир Горни Дъбник. Времето е хубаво, тя ще ви покажем и рибарите. Здравейте, има ли риба? Има. А колко хванахте? Добре, щом давате. Ето и баш рибара. Колко много въдици е заложил. Да погледнем сега улова. Има. И аз оператора. Погледнете какъв голям язовир. Не му се вижда края. Водата е чиста, студена. Бистра като целта. Рибата взема несериозно. Не капи. Ето, вече рибарите се разиграха. Риба, снима я всякакви. Ето, имаме улов и от двете страни. Да видим кой е по-голям. Браво! Средна черна перка. Браво на рибарите. До тук има за едно шише бира. Една туба се вижда. То се знае, че е туба. Ами това е за сега от нас. До нови срещи! Чао!